Здравейте, приятели! Нямаме цял седмица и пуснах клипа с брат ми. Имаме трети финал да изиграем. И в третия финал ще видите какво ще се случи. Много са добри тези епизоди. Ако не сте ги гледали, отивайте да ги гледате, защото с брат ми винаги стават добри епизоди, понеже се псуваме, биеме и... Абе, малкият много ме дразни. Стана много отворен това. И ме няма цяла седмица, а и повече ми ги няма кариерата с ЦСКА. Сега ще пуснем кариера с ЦСКА. Вие казахте, че искате най-много кариерата с ЦСКА. Имаме и друга кариера с Нотингам. Обаче нямаме време, матко, да седнем да поиграме. Само работа, работа, работа. Потъмно тръгвам, потъмно се прибирам, матко. Как да стане? Но сега, ето ме тука, за да си изигра мачовете с ЦСКА. Да почнем едно по едно. В работата съм напил компютъра да мога да обработвам клипове. Това ще работим вече. Защото скоро няма да има работа. То времето се разваля. И си цъкаме, и си правим кариера. Какво да правим? Трябва да се връщаме към добрите стари дни в YouTube. Ча махнем това тук, че ще ме заболи главата още повече. Я да видим сега ЦСКА с кой ще играе. Как да застанем, бе, мене всичко ме боли, аз съм инвалид от игри. Добър вечер, приятели! Добре дошли! Играеме срещу Септември на националния стадион Васил Левски. ЦСКА излиза срещу Септември. Владислав Методиев излиза за ЦСКА. Да видим дали ще ни покажат съставите, да видя на каква позиция ще съм аз. Аз ли съм то Русия, бе? Прическата ли съм си сменил? Не помня. А, не, съм то Русия. Аз съм то черния, мургавия. Не ми показаха къде играем, бате. Как сега да знам къде е, по коя позиция съм аз? Чай да видим, чай да видим, чай да видим на коя позиция съм, батко. Да видим да спазваме тактиката, нали сме професионалисти? Къде е моят отбор, бе? А, на върха на атаката съм аз. Е, па добре, щом така сте ме пуснали, защото те ме пускат зад нападателя, на върха на атаката, пускат ме, всекъв ме пускат. Крило ме пускат от време на време. И аз не имам право да претендирам, бате. Къде ме? Пуснат там и играем. Давай, извеждай ме, айде! Добре, бе, те много се фърлят. Айде, бе, батко, играйте, бе, играйте футбол, бе. Между другото, тази кариерка винаги ми прави много кеф да си я цъкам. Тя си е като едно време фанатика. Има си тръпката, има си... Готино си е много. Ама нямаме време, нямаме време, глава ни боли, не спиме по цяла нощ. Та игрите не помагат много. Ама трябва да се играе, няма как. Ако ще идам, време трябва да играме. Това е положението. Играта е по-важна от живота, бас. Няма ли игра? Няма живот. И аз съм играл, играл на времето. Легвах в 6 сутринта, ставах в 2 след обед. И аз съм си проиграл живота, бе, бак. И на всичко съм слаб. Трябваше да съм по-добър и на CS и на... Абе, не съм и за изсвърляне. Ей, какво центриране от мене? Не съм и за изсвърляне, бе. Абе, добър съм, бе, добър съм. Добър съм, но от време на време. Добро центриране направих тук. Глей са паса, глей как ги виждам нещата, ама нашия не ги вижда. Бе, аз тази игра съм я измислил, бе. О, е, това е добър пас. Трябва да центрирам и аз, бате, защото много избегах. Некой от вас боли ли го врата? Пожалам никога да не го боли, защото врата ме боли главата, не мога спин, будим се. Ама днеска съм спал, затова съм тук. От 5 дена 2 съм спавац. Трябва да използваме моментите. Няма, не мога да се забавляваме, нямаме време. И време нямаме. За какво трябва да ходим на работа? 100 пъти ви казвам, напредте ме, добър ютубър, абонирайте се, цъкайте към банката, коментирайте, напредте ми 100-200 хиляди абоната. И ето, тогава мога да спрем да работим, ама. Как да стане? С 13 хиляди абоната и аз не мога да си купим хлеб, бе. Хлеб и... даже не имам и за сирене. Ако го съберем за един хлеб, няма да съберем за сиренето. Бате, аз много ги виждам нещата, ама ти не ги виждаш, ти не ги виждаш. 1-0. Не, няма 1-0. Спасяване на Босато. Направо го виждах гола, разбирате ли. Но аз имах основна вина, защото загубих в центъра и те направиха атаката. Много добро спасяване на Босато. Тук направо трябва да го черпа след матча. Ще го черпи на една топла паца. Има ли ЦСКА-ри в чата? Има ли? Има ли? ЦСКА играе много слабо напоследък. 0-0 през първото полувреме, точно както щеше да изигра и ЦСКА матча. Всъщност ЦСКА играе слабо и в реалния живот. Но аз ще ги дигна. Аз ще ги дигна. Ама е с такива отигравания на нашите. Как да стане, бе, матко? Как да стане, бе? Дай топката, дай я, пускай. Удро тук от 400 метра! Те всички са покрай мене, бе. Как да изиграем, бе? 5 човека, бате, те се върнали всички.
Мама и мръсна. Нема, не можем, бате, той идва един, идва втори, идва трети. Е, къде ми я даваш, бе, бе? Къде, бе? Къде то пас отиде, бе? Аре, натисни ги там, бе. Аре, бе, овчар. Аре, бе, деба, мама ти деба. Деба и коня ти деба, мръсен деба. Пичка ми материна. Трябва се псува, много е цветущ българския, ама и сръбския много цветущ. За псуване. Много са готини. Хай! Ей, няма как да стане. Идеята ми беше добра. Дано да не излиза топката, то ще ме смени съдята първия мач, нищо не направих. Ема как да направим при тази гъстена отбрана, бе, хора? Дай ми са, хайде! Е, тука трябва да направим. Бате, много ми избега! Много ми избега да му еба майката от дуспа в тъж, бате. Много ми избега! Много ми избега! Как да направим, бе? Как да направим, бе? Какво да направим, бе? Те идват 4000 души, бе! Бате, ще ти я центрирам. Центрирам на некои там. Бате, на никой не центрирах. И ми смени ме, бате. Толкова си можах, толкова си наприх. Сега, какво да направим? И аз искам повече, ама не става. Още съм на терена. Еби му, мамата, бате. Какви футболисти сте вие, бе? Един не струва. Ние сме в шампионска лига, нали знаете? Играхме срещу ПСЖ. Биха ни 2 на 1. Аз карах гол. Поне това си спомня. Беше отдавна. Обаче си го спомням като вчера беше. Look, this can still go either way. It might be flowing one way. Гледай, то ме разбив. Е, трудно е. Е, трудно е. И ще няма да спрем да го повтарям. Аз съм много силен и ще я направим. Ще я направим. Браво на Босато и тоя напри. Две възможности има много сериозни. През септември, през нас няма ни една. Как да има, бац? Какво да направим ние? Гледай, ме ме мачкат като валек ме мачкат, бе. 0 на 0. Това е безличен матч. След матча ще ни събличат феновете, ще ни събличат фанелките. Това само в България може да се случи. Те ни щупиха от удари, баца. Нищо не играе. Не, никакъв футбол не играе, бе. Треньора разчита на мен, иначе до края, бе. Фанатика едно време го сменяха 60-та минута, ако не вкара гол. Не се получава. Ей, го, гледай, гледай къв пас. Какво да направим аз? Как да направим аз? Как да направим? Са ако им я резнем от 90-та минута, че се съблечем гол тук. Че се съблечем по гащи. Че одим без гащи. Ама няма как да стане. Нашите задържат къде задържате. Давай напред, бе. Давай, не съжалявай, бе. Давай, бе. Няма един пас, не сме направили една атака, бе. Е, да им еба майката на нашите. Хайде! Сега е момент. Бате, прай ме я, прай ме я. Казвам ви. Кога я даваш, бе, бате, бе? По-рано я давайте, бе. По-рано я давайте, бе. По-рано я давайте, бе. Бех тръгнал, бе. Бех тръгнал при първата туа да я потъча, братле. 0 на 0. Срещу септември. Съжалявам много, ама няма как, бате, да не се нервирам. Разбирате ли, не изиграхме никакъв матч. Моята оценка е 6,5. И иначе съм оценил, че не съм така най-слаб. В началото се бех най-слаб. Левски бие Локо Пловдив 4 на 2. Има ли лескари? Че отидем у Левски, бата, накрая. Че напуснем. Левски за по-добре. 6. Че отидем у Левски. Даже другото ЦСКА са по-добре от нас. Ние не можем да биеме 3 равни една загуба. Какви футболисти сме ние? В Европа играхме по-добре срещу ПСЖ. 3 точки. Ние изоставаме 9 точки от първия Берое, бата. Че отидем у Берое. Нема, мое нема. Твое всичко е Берое. Отидем у Берое, значи. Кво имам аз? 5 мача, 1 гол е. Бах ти пропадняка съм, бате. Кво да направим? 4,9 рейтинг. Бате, направо съм отписали от всека футбол. Нищо не става от мене. Кво да направим аз? Срещу Локо Пловдив, после шампионска лига. Аре, играеме. Срещу Локо Пловдив. Окей. Добър вечер, приятели! Добре дошли на стадион Българска армия! ЦСКА срещу Локомотив Пловдив. Едно дерби, което взима много жертви в публиката. Знаете, скоро се игра такъв матч, имаше арестувани, имаше бой преди матча. И тук също има такъв бой. Но виждате колко много публика на стадион Българска армия. Нещо, което не е виждано от много, много време. Аз лично го видях срещу Лудогорец в един от последните матчове на първенството за титлата, когато ЦСКА направи 0 на 0. А, нашият нападател изпусна дуспа.
Ето го Владислав Методиев, излиза. Да видим дали е на върха на атаката. Ето ги играчите на Локо Пловдив. Това момче от Цветанов ли е там? Не зная, с номер 7. Ще си размена фанелката след мача с него. Ето ги нашите момчета. Босато, Занев, Гълъбов, Фалбен, Тоса, Торицов, Малинов, Пинто, Сумалата, Борва и Сахме, Тойв, Греъм, Кери и Давидов. Много добър състав. Зад нападателя съм. Греъм Кери е до мене. Какво повече да искаме? Давидов е нападател. Ето ги и отборът на Локо Пловдив. Пиргов. Не ги знам всичките, за съжаление, но там виждам много, много опасни имена и такива, които не са ми достатъчно познати. Нека видим какво ще се случи в тази среща, драги зрители, начален съдийски сигнал. Очаквам много тази среща. Ти очакваш ли много? Да, и аз очаквам много. Владислав Методиев, очаквам да направи нещо повече. Ами да, и аз така мисля. Гледал съм един матч, в който Владислав Методиев направи нещо много значимо и това беше срещу Пари Сен Жермен. Така че това момче има бъдеще, има какво да се види от него. Нека видим все пак. Ето го Владислав Методиев. Тръгва в предни позиции. Тук иска пас в коридора, ще го получи този пас! Удар на Владислав Методиев, рикошет там и ще има ъглов удар. Владислав Методиев изпълнява ъговия удар, да видим какво ще се случи! Удар и спасяване на Пиргов! Не е спасяване, най-вероятно топката се ударила в градата, но отчитаме една от първите много сериозни възможности пред отбора на ЦСКА. ЦСКА, който няма победа вече 4 мача и има да наваксва цели 9 точки от първия, което си е много, много наистина. И за какво е това дигане на топката? Така и не мога да разбера вече. Толкова години съм футболист, не мога да разбера за какво е това копване, като може да се подаде топката по земя. Не зная, наистина не зная. Айде Давидо, с теб ще се разберем ли? Не, защото и ти си един тапанар, същият тапанар си като всички останали в моя отбор. А вие не забравяйте, приятели, да дадете по едно харесване, да се абонирате и да направите по едно коментарче, защото е много важно, за да активизираме този канал, да активизираме тази кариера. Напишете едно коментарче от кой отбор сте, напишете от кой град сте, нека има чатче, нека върви писането, да ни е готинко, да си ни е хубавичко, да си ни е якичко, да си се кефиме както си трябва, виж. Затова говориме, да виж каква енергия имам днеска, бате. Ами бехте видели вчера, бех спал 2 часа, бате, щех да умрем. Оня ден бех същия. Дай ми на тази топка, бате, няма как да ми я дадеш. Как да стане, бе, момчета? Всичко давам от себе си, бе. Панами реномето, бате. Новата кариера, играем в България, върнах се в България. То нищо не става, бате. Нищо не става. Никакъв футбол няма. Луминьоро беше по-добре. Мани, ма че напуснем ЦСКА, бате. Че напуснем. Ще им дам още малко време и ако не стават нещата, ще си ходим. Кво да правим? Те нито играят за мен, нито аз играем за тех. Не може да се сработиме. Гледай го това къде подаваме на тема овчара. Мазен, черен, гаден. Гледай, е така се подава, бе, братле. Е така се подава. Ма умен ли си? Момчето ми я даде. Нема какво да кажем за Давидов. А гледай го това. Това не мога да тръгне да тебе му тролея, да тебе му Соломоната боре. И че фаем и че те пребием след матча. Ще фаним и ще изчупим краката на едно играеш и ще си одим, бате, дисциплинарно ще ме изгонят и това е. Бате, едно отиграване не имаш, вече 5 матча не имаш едно отиграване, дърпаш ни назад, да теба, коня да теба. Ние, какво сме се върнали целия отбор, бате, какво се защитаваме, аре дай тази топка, бе, Греъм Кери, аре бе, ти си един от малкото читави в този отбор, бе, дай бе, бате, бе. Глей! От мене, бе, бате, бе, от всекъде да давам, а гледай тоя Соломоната вор. Ле, бати банана, бате, прослия. Напишете ми, че наистина според мене е мега простия. Напишете ми коментар, много ли е прост Соломоната вор. Много искам да видим такъв коментар долу в коментарите. Защото имам чувството, че е бати овчара.
И аз само тичам като ненормален за тя, за тоя къде дуга. Ще я дам, бате, ще я дам, ама ти ще я направиш ли? Изпусная, добре, добре, че поне удар направи да ти се не види оконият просто. Аз си изморих да тичам за тея, бе. Много неадекватен съм умонът табор, много неадекватен футболист. Просто не имам дух. Все съм играл в футбол, гледал съм. Ама такова чудо не съм виждал никъде. Грубо влизане срещу Владислав Методиев, ще видим ли картон? Не. Ето го това влизане на Владислав Методиев, борбено момче. Борбено момче, нищо общо с Соломона Табор, банана в нашия отбор. Той си мисли, че топката е банан. Ей, как да стане, бе, момчето ми? Гледай, отсекъде гледам да я подам. Са не винаги става, ама съм борбено момче и съм си играч за милиони, бате. Дойдох в ЦСКА, ми падне на момента да не мога да направим трансфер никъде. Че одим Лудогорец, бате, накрая. Ще ме вземат. Аз не съм Соломона Табор. Виж го това, бе. Пак не мога да спре, пак не мога да отиграе. Е, пак ти слабия футболист. И аз само тичам като въртоглав там. Бате, ще направим удар от тука. Мое да не стане, ама поне да имаме удари на момчета. Абе, покри зоната назад, бе. Гледай го как ходи, бе. А момчета, вижте го това, бе. Пиян ли е, бе? Виж го са, виж го. Гледайте са моя табор. Ето, черни. Гледай го, гледай го са. Гледай са какво ще направи. Нищо няма да направи. Пази топката, тя топката е техна, бате. Ам, гледай, мене ме смеят. Е, не имам думи, бе. Не имам думи. Какво да ти кажем повече? Не, не, не ми върват нещата в ЦСКА. Момчета, мога сме от ЦСКА, ама... Так, реално, няма да играем по някакви пристрастия. Ако не върват нещата, ще си ходим, разбирате ли? Ще отидеме на всека, само 19.48 не ми се ходи. Ама, ако па предложат някаква добра сделка... Бе, аз съм футболист, бе. Какво значи да съм от някой? Няма такива работи. Аре, Давидов. Чай да видим. Ето го гол, бе, момчета, бе. Соломона Табор преди асистенция. Аз не мога повервам. Греъм Кери е това. Бележи 1-0. Не, Пинто. Що ми прилича на Греъм Кери, не знам. 1-0 в 73-та минута на срещата. Драги зрители. Ето най-накрая ЦСКА гони първата си победа. Без Владислав Методиев обаче, без младия нападател. Ето го това центриране там, нека видим отново разигравата си ситуация, защото беше красива. Соломона Табор абсолютно случайно според мене подаде на Пинто и той застреля Илко Пиргов. Е, ето за това говорим. Соломона Табор е сменен, но направи асистенция. Отиграването на живота си. Най-слабия в нашия отбор. И край на срещата, 1-0 за ЦСКА, карат се нещо играчите на Локо Пловдив. Ето ги нашите, много са радостни, че това ни е първата победа в първенството, най-накрая победихме. Оценката ми за мача, 4, бате. Аз ви казвам, тук ще ми падне реномето. Не ми искат после никъде, Левски пада от Витоша Бистрица, супер. 6 мача, 1 гол, еми... Не е много добре, ама като за млад играч е добре, какво да ви кажа? А, играме срещу Брюш, в Шампионска лига ЦСКА играе срещу Брюш. Дали ще ме пуснат? Да, бе, аз съм винаги нападателя на отбора. Евандро е там, Греъм Кери е там, ама и Соломона Табор е там, което не е добро. Соломона Табор, бате, няма го пусне. Той навързано куче хлеб не мога да даде, бе. Той не знае какво се не случва, бе. Той не знае къде се намира, бе. Добър вечер, приятели. Добре дошли от Белгия. Rose Park Stadium. Брюш ще посрещне отборът на ЦСКА в тази страхотна вечер от Шампионска лига. Отборът на ЦСКА излиза да защитава цветовете на България в Шампионска лига. Представяне, което трябва да видим, но всичките наши отбори, цели 4 имаме в Шампионска лига. 3 или 4, не съм сигурен, приятели, защото този пач е на мястото на Ла Лига. И е отлично това нещо, български отбори да играят в Шампионска лига. Препълнен е градския стадион в Белгия. Ето ги състава на белгийците. Там ясно личат имената на Денис и Окереке. Кои са те, не знам, обаче си измислям, че са много добри. Може и да са. Ето ги нашите. Черняускас, Джеферсон, Чорбаджийски, Антов, Пучино, Анита, Тяго Родригеш, Соломона Табор, Греъм Кери, Войслав Метоев и Евандро. Много ротации в нашия състав. Виждаме всеки матч. Албентоса е на пейката. Голмайстор от миналия мач Пинто също е на пейката. Играме два турнира. Трудно е.
Но аз играя всеки матч, тъй като аз съм млад футболист. За сега имат надежда в мене, но вероятно ще искат да ме продадат, ако продължавам така, обаче аз нямам вина. Отбор играе супер слабо. Не знам къде стоя, окей, ще спазвам някаква тактическа дисциплина, няма да се връщам толкова много, пък да видим дали атаките на отбора ще тръгнат. Ако аз съм причината, ще опитаме нещо. Центриране на белгийците и 1-0. 1-0 в 6-та минута на срещата. Ванекен отбелязва и нещата за нашия отбор към момента изглеждат доста критични. Нямаше ли там кой да покрие зоната си? Ето виждате, Соломона Табор ли е това, приятели? Не, Джеферсон е това, но и Соломона Табор не се върна на време. И, за съжаление, белгийският отбор побежда. Нашият отбор определено играе изключително слабо. Подавано Соломона Табор, но той няма как да стигне. Той е банан. Той не мога да тича. А сега ще стане, може би, 2-0 спасяване на Босато. Чакай ти Соломона Табор да доиграе тази топка. Няма как да се случи това. Той още не си е в зоната даже. Е, ма как, приятели. Аз съм много ядосан. Чакай, пия малко мете, Гоки Валериан. Бате, не може така да играе нормален футболист. Супер неадекватен. Глей, глей, глей! Мале, мале, мале. Той епизод трябва да бъде Соломона Табор трагика. Трагичният конюктивит. Рахит. Много храни, но няма как да стане. Нахранете го и вие. Моля ви, хранете в коментарите Соломона Табор. Хранете го в коментарите, за да ми улекне 1-2-0. Не 1-0, е 2-0 вече в 26-та минута на срещата Денис Бейджи отново. И няма какво повече да кажем. Направо ми идва да излезем и да си ходим. Нашия отбор играе катастрофално. Ето го там Соломона Табор. Той отново беше един от грешниците по крилото и в центъра на защита. Не видях нищо от нашите. Нашия отбор определено е мега слаб. Не е проблема в загубите, проблема е, че няма игра, разбирате ли? Мене това ме нервира, че няма никаква игра. Гледай къде се Иса. Вместо да му подам да седи да знае, върват назад, върват напред, ход като някакви раци. Браво, Евандро. Айде, греем Кери. Дай ми я, бате. От тука ще я бием, добре, че съм аз да направим някой удар. Дай ми я пак. Пак ти я давам. Пак ми я даваш. Нищо. Нищо. Удар. Браво. Един. Два на един. Два на един. Връщаме един гол. Греъм Кери връща един гол. Добре, че тук пак казвате да видим, да подам. Значи не искам да си изтъквам. Това не е, ако си футболист, това не е реално само да си изтъкваш ти. Обаче, виждате, отборът е трагичен. Соломона Табор е абсолютна дупка. Разбирате ли? Добре, че тук не беше в позиция да пречи. Просто ако свалиме топката, ако почнем си подаваме двойни, нещата ще станат, че почнем да биеме. Ама не става, бате, не става, момчета. Айде сега, гони, гони, защо чакаш? Ема, не има агресия в момчета. Не знам кой ни е треньор, ама трябва малко да е... Повече агресия. Кой ни е треньора, бе, бате? Той е... Не върши никаква работа. Дай! Давай му! Давай ми я! Ай, сега съм аз! 2 на 2 ще стане ли? Не! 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 Много лош удар! Много лош удар! Висок! Иначе с Евандро, вижте каква комбинация, бе! Момчето си лечи, че е футболист, ама аз шо ритнах толкова силно. Е! Младостта не е порок, ама е го е! Порок! От Таборе, аре, пресирай, бе, от Таборе, тъп, бе! Аре, от Табор, тъп! Бате, на кога даваш? Е, не има такъв футболист. Не съм виждал, бате. Не съм виждал такъв малумник, наистина. Нема... Нема думи. Това, бате, е по-слаб от моите приятели, Любо и... Не знам кой е там. Атака на Брюш и 3 на 1. 3 на 1. За трети път ми разпечатват вратата Денис. Определено белгийците бяха много добър отбор. Определено не сме за Шампионска лига. Определено аз не съм за група. И определено не знам какво правя в ЦСКА наистина. Аз да си бех седел в Миньоро, бе, бат. Миньоро по-добре си играхме, бе. Сега сигурно пак ще ми дадат най-ниската оценка, а на тоя Соломона Табор куция кон колко ли ще му дадат.
Аз имам 4,5. Соломон Табор има 5. Е, за какво? Грейъм Кери има 7. Левски пада от Олимпик Лион с 1-0 в Шампионска лига. Ние падаме с 3-1. Къде са Лудогорец? Лудогорец, Разград падат от Манчестър Юнайтед. Ей, да бехме играли ние срещу Манчестър Юнайтед. Три отбора имаме в Шампионска лига. Ние сме на последното место. Имаме 2 гола отбелезени, 5 получени. Не имаме шанси за трето место. В тази група с Брюш, ПСЖ и Тотнам. Ние още сме на съвсем друго ниво. Лудогорец също са последни. Ами то си, реално си стоят нещата. Левски и те са последни. И те имат 2 гола и 5 получени. Ама имат повече шанс, защото Рома има една точка. Имат шанс за третото место, разбира се. Положението е трагично. 7 мача, 1 гол. 4,7 оценка. Абе, приятели, не е добре. Ама искам да нахраните Соломонов Табор. Разбирате ли? Соломонов Табор мен ми бърка в мозък. В здравето ми бърка Соломонов Табор. И да напишете коментар дали да играем в националния отбор срещу Колумбия, дали да играем срещу Исландия другия матч. Те са приятелски матчове с национални. Си мислете, че пача е направен толкова добър. Ние сме на 13-то место. Пишете какво да правим. Дали да правим нещо, дали да не правим нищо. Пишете кариерката, дали да направим другата. Не знам дали да сменим номера, бати. Къде да искам да играем? Нещата не се получават. Искам да не играе с Соломонов Табор. Нахранете го в коментарите и те така те. Айде, че пуснем скоро и друг епизод. Това беше от мене. До нови срещи, приятели. Благодаря ви, че гледахте. На тези, които са останали до края, още веднъж благодаря. И тези, които въобще подкрепят този канал. И тези, които гледат тия клипове, ще продължавам заради вас. Това е положението. Айде, чао!